Днес денят ни започва с милиони милиарди полезни и красиви цветя. Не забравяйте да дойдете утре, за да ги засадим заедно и носете вашите шалове. Кажете как върви? Върви! Що се като да създавам? Въпрос. Благодаря ти, да. За мен е едно чудесно пространство, safe space, което предоставя изключително много пица. Включих се, защото всяка дейност, която включва повече от двама души, може да бъде просветляваща в социален план. Включих се, защото искам пространствата, където работим, където се чувстваме сигурни, където се чувстваме свободни, да са и красиви. За мен проектите като Community Gardening на Single Step са място, където да се съберем, да се опознаем не само в разговор, свързан по някакъв начин с обществото, но и в едно ежедневно красиво събитие, като създаването на една градина. И такива проекти трябва да бъдат правени. Поздравления за Single Step! Разплитаме коренищата. Да видим the baby!
Тя казва, ето това е босилек, трябват ни 3, моля те да видиш зукини. И то си изглежда като зукини. Не приемам тази критика. Пишеше бусилек. Аз. Това е бусилек вече, нали? Не. Аз знам как изглежда Макдоналдс, заклевам се.